Здравейте, това е Живей активно подкаста. Днес студиото е огряно от олимпийско злато. Тук е светло и ярко. При нас е ансамбълът по художествена гимнастика, представен в лицето на Мадлен Радоканова и Стефани Кирякова. Здравейте, момичета! Здравейте! Радвам се, че сте тук. Ще се радвам да си говорим на ти. Чакат ни много интересни теми. Много неща споделихте преди началото на нашия разговор и нямам търпение да ги обсъдим и с нашите слушатели. Разбира се, започваме с най-голямото събитие, за което сме се събрали да си поговорим. Тази впечатляваща олимпиада в Токио, едно събитие, което няма да забравим скоро. Как изглеждаше обаче това преживяване през вашите очи? Ми, сигурно си, ние няма да го забравим скоро. Ами, през нашите очи това беше най-голямата ни мечта. Още като пристигнахме в Токио, си казахме, че самия факт, че вече сме в Олимпийското село и на тази олимпиада, която, слава Богу, се провежда, това вече е част от нашия успех и една малка победа. Не малка, голяма победа. Избъдната мечта. Да. Това е исторически успех, ако трябва да сме коректни. Успяхте ли да осъзнаете какво всъщност се е случило в този период? Ами, малко по малко осъзнаваме. Днес отново изгледахме нашите съчетания от олимпиадата. Смятаме, че се представихме по най-добрия начин. Мислим, че цял живот може би ще осъзнаваме какво направихме, защото това наистина е един исторически успех. Първи златен олимпийски медал за българската художествена гимнастика. Просто това е една мечта, която се сбъдна и още не можем да го повярваме. Която наистина искахме да сбъднем, но всъщност много, изглеждаше много нереална в същото време, което е странно. Усетихте ли това преживяване, което чела съм за него и съм го виждала по различни документални филми, когато всъщност човек след време наблюдава себе си отстрани, дали по спомен, дали през видеорепортажи и всъщност вижда как са изглеждали нещата отстрани, защото е бил на тотално различна честота в този един момент? Ами аз в интерес на истината не съм гледала нищо все още, освен нашите съчетания, но Мадлен скоро се похвали, че изгледала цялото състезание. Да, абсолютно. Бях вкъщи, бях си пусна на телевизора и даваха олимпиадата и си казах, че сега ще седне, ще изгледам всичко от до. Изгледах абсолютно всички отбори и нас и след това емоциите и се разплаках наистина. Смятам, че абсолютно заслужено спечелихме златния медал. Абсолютно е така. Няма да ви питам за цената на успеха, защото най-вероятно пътят е по-дълъг, отколкото изобщо може да предположим. Изкушавам се обаче да ви попитам как е възможно и какво е необходимо, за да заработят 5 тела в такъв синхрон, като едно цяло. Аз мисля, че на първо място е необходимо не само разбиране между нас, но и истинско приятелство. И ми е много трудно да си представя да ходим по състезания или да играем и въобще да бъдем отбор, без да го имаме това помежду си. И съм много щастлива, че всички сме щастливи, че имахме възможността да работим точно една с друга, защото успяхме да се съберем супер неконфликтни характери. Нямаме някой, който да иска да се самоизтъква или да се създава вътрешно напрежение или конкуренция между нас. По-скоро бяхме ние срещу всички останали, бяхме обединени и бяхме абсолютно едно, като парчета от пъзел, колкото и банално да звучи, но всяка е много различна от всички останали, но се допълваме идеално. Стефани, коя е спойката все пак в едно такова преплитане на характери, на личности? Треньорът ли има решаващо значение или всеки един от състезателите трябва да е достатъчно осъзнат? Предполагам, че за всеки е различно, но без съмнение, без да се замислям, ще кажа Симона, нашия капитан. Тя е спойката, тя е човек, който ни свързва най-силно, тя е най-силното присъствие, абсолютно най-силно от всички нас и много пъти сме си говорили, че няма по-подходящ човек от нея да бъде капитан на този отбор. И винаги се усеща, примерно, когато Мони, защото всеки има дни, в които не се чувства добре, малко е болен или нещо. Просто когато тя не е на 100%, просто се усеща и се губи ансамбъла. Да, губи се. Обмена е много силен между всички вас. Да.
Кои бяха последните думи, които си казахте, разменихте преди да излезете на терен на Олимпиадата? Ами тогава Симона винаги ни събира отново. Тя ни казва неща за съчетанието, надъхвани, окуражавани, и последните думи винаги са така силни, мотивиращи, за да може да излезем и да покажем най-доброто от себе си. Но в същото време винаги ни вдъхва много спокойствие. Коя е тази много мотивираща реплика? Може ли да ни изведете нещо от кухнята? Ми, то всеки път е нещо различно, според зависи от ситуацията. Да сме спокойни, да си вярваме една на друга. И да си помагаме една на друга, докато сме на килима. Да си представяме, че сме само ние там. И да направим това, което правим всеки ден. Да се допускат грешки е част от човешкия опит. При вас обаче самообладанието е недостижимо. Може би най-ясно отразено и проявено при индивидуалните изпълнения. Какво ви помага да се върнете, да върнете този вътрешен фокус буквално за секунди, докато сте на терен, така че това съвършенство да се прояви отново, дори при малка грешка? Това ни е много трудно, честно казано, особено на тренировка, защото в момент на грешка ти колкото и да се опитваш да не я мислиш и да продължиш на там съчетанието, подсъзнателно започваш да се ядосваш на това нещо и започваш да се изнервяш и оттам нататък да се допускат още грешки, но това се тренира. В интерес на истината в залата нашата треньорка винаги ни е казвала, че това ни куцам страшно много и че това е нещо, върху което трябва да работим. И че дори да се допусне малка грешка на състезание, тя не е решаваща. Ако след това успеем да се стегнем и да си довършим съчетанието по най-добрия начин, все още имаме шанс за медали. Просто трябва да се мотивираш, да се вглъбиш в това, което правиш и да изключиш какво се е случило. Да, както каза Мади, наистина това ни е, може би беше една от по-слабите черти, но в последните месеци наистина се опитвахме и си напомняхме на тренировка, че дори да стане някаква грешка, да не реагираме емоционално, по-скоро да тренираме по какъв начин ще продължим нататък, колкото и да е. Защото грешки се случват дори на голямо състезание. Да, факт. Никой не е застрахован. Точно. Имате ли някой трик, с който се връщате на фокус? Няма време за трикове. Аз си говоря сама. И то на глас. Да. Те ми се карат много, но аз като допусна някаква грешка и започна да си говоря на глас сама. Което е малко не е разрешено. Но на тренировка може. Да, тя въобщето си говори какво прави в момента. Хвърлям. Хващам. Спокойно. Насочвам. Да. Терапевтираш. Да, общо взето. Строги ли сте към себе си? Мисля, че да. Самокритични сме и никога не... Защото ние дори си правим записи по време на тренировките. И никога, когато сме си гледали клипчета от тренировки, не сме се задоволявали с просто прилично изпълнение. Винаги гледаме и най-малките детайли, уточняваме най-малките неща, където трябва да сме в пълен синхрон и да сме заедно. Както и треньорите ни го изискват това нещо. Да, и най-вече това наистина идва от нашия треньор, от Весела Димитрова, защото тя е абсолютен перфекционист. И за нея никога не е достатъчно добре. Много пъти... Дори Олимпиадата не е достатъчно. Да, тя при няколко дни ни каза, че не сме играли много хубаво на Олимпиадата. Как се чувствате, когато чуете нещо такова? Ами ние знаем, че го прави за наше добро и тя много пъти ни е казвала, когато аз ви харесам, значи наистина сте станали добри. И просто винаги сме знаели, че така ще успеем. И когато летвата е едината много високо и когато сме най-критични към себе си. Въпреки, че тя още на Олимпиадата ни хареса, пък онзи ден каза, че пак не сме играли. Защото на Олимпиадата не е видяла много-много. Аз съм сигурна, че това също е вид трик, така че да можеш да мотивираш човек още едно стъпало да... Да, със сигурност, да. Всички са наистина много удовлетворени от това, което се случи, защото то си е ваш успех, който трябва да бъде зачетен. Говорейки за успехи, имаше много случки всъщност на тази Олимпиада и някои от тях бяха свързани с воля, устойчивост, така
възможност да се преборите с кризисни моменти. Мадлен, знаем, че ти имаше един такъв с тази стрес-фрактура, за която се писа, говори, и всъщност, доколкото разбирам, това е нещо, което, ако не е било наблюдавано от толкова добри специалисти, може би би могло да предизвика неприятни последици дори за самия състезател, не просто за медалите. Разкажи ни какво е нужно, за да може човек да надскочи себе си с едно специфично състояние, в каквото си била, какво те мотивира, какво ти помогна в цялата тази ситуация? Ами реално всеки един състезател, всяка една от нас е играла с болки, с травми, дори на Олимпиадата. Аз не бях единствената от отбора, която игра с травма, но може би те мотивира целта. Просто не виждах как има някакъв друг изход. Дори 2 месеца преди това, когато ме болеше крака, нямаше друг вариант. Просто това е, знаеш, че трябва да си в залата, знаеш, че трябва да работиш, за да постигнеш целта си, мечтата си. Това е това да отидеш на Олимпиада и да станеш олимпийски шампион. Си го мечтал цял живот. Няма как да се откажеш просто 2 месеца преди това заради някаква си травма. Колкото и да струва това. Сега вече съм добре, възстановявам се и всичко е наред. Мотивация или вяра? Коя е по-подходящата дума тук? Ами по-скоро и двете. Може би мотивация повече, защото трябва да стиснеш зъби и да знаеш, че го правиш не само заради себе си, ами заради целия отбор, целия екип, които са зад гърба ти, момичетата, треньорите, които страшно много ми помогнаха на самата Олимпиада и преди това. Аз като страничен наблюдател мога да кажа, че бях убедена през цялото време, че много я боли крака. Тя естествено на килима отпред не го показваше. Да, ние изобщо нямаше да предположим, да, че нещо се случва. Да, но просто си лечеше колко яко стиска зъби. И естествено ние нямаше как да и обърне внимание. Тя нямаше нужда на някой да я успокоява или да... Всяка една от нас знаеше защо е там и знаехме, че каквото и да е, ще продължим и ще избутаме цялото състезание. Просто на предишно състезание имаше момент, в който го показах и след това допуснах грешка и просто не исках да си го позволявам отново да се случи така. И затова си казах, стискаш зъби, мълчиш, да, по никакъв не начин показваш не се нищо, за да може да не стане пак така, да допусна грешка и да проваля отбора, така че... Говорейки за вярата, Стефани, връщам се към нашият разговор преди да влезем в студиото. Всъщност, вярата като религия, като философия, като нещо, което ни води напред, като една основа, която семейството ни дава. Какво е вярата днес за теб? Много хубав въпрос. Ами, ще кажа, че тя е главната сила, която движи моето ежедневие и моя живот в момента. Не в момента, а въобще до сега и се надявам и напред да бъде така. Възпитана съм в семейство на... в евангелско семейство, християнско. В България не са толкова, как да кажа, популярни тези църкви. И много хора не знаят за какво говоря, когато споделям, че баща ми е пастор, и въобще, че ходя на църква всяка неделя и такива неща, но но да, това е на Запад църквите са такива най-просто казано и е както православието и католицизма, протестантството или евангелизма е клон на християнството и така. Дава ли ти допълнителен кураж тази общност и хората? Абсолютно, да. Те са като едно по-голямо мое семейство и са ми голяма подкрепа. Хората в църквата много се вълнуваха преди всяко едно мое състезание и ме посрещаха много топло след всеки спечелен медал и най-вече след Олимпиадата. Бяха много щастливи всички и да видят медала и съм много благодарна за тях. Бог е бил с вас на тази Олимпиада, абсолютно, както се казва. Абсолютно. Връщам се на някои теми, които са свързани с нашето активно ежедневие и с възможността да се поддържаме в добър тонус, да се чувстваме добре и пълноценни. Ходенето пеша и изобщо това активно ежедневие са част от платформата на Живей активно. И в този ред на мисли, обичате ли да ходите пеша?
Мадлен сега с този крак не обича да ходи пеша. Шегувам сега се. Малко по-внимателно, да. Да, особено през летните дни много обичаме да се разхождаме. Дали в някой парк или някъде другаде, но ходенето пеша, всъщност много хора не осъзнават, но това е вид тренировка. Макар и приятна, това е може би най-приятната тренировка, но е страшно полезно. Да, абсолютно. Може би понякога подценяваме това движение, до което всъщност всички имаме достъп ежедневно, защото понякога изборът е просто дали ще се качим в колата или ще решим да отидем от точка А до точка Б някъде. И всъщност да сме направили едни стабилни, надявайки се хиляди крачки. Отброявате ли си колко крачки правите на ден? Правили ли сте такова предизвикателство за себе си с 10 000 крачки, например, може би най-така популярното? Ми правили сме си, но по-скоро в някой по-почивен период, който имаме ние. Иначе в залата въртим много крачки, да ви кажа със сигурност. Там, да, няма как да ги мерим. Да, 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 да. Иначе извън залата, да, доста често си проверявам аз лично в приложението. Колко правиш на ден? Ами различно, понякога съм правила и по 1000 в почивния ден, когато искам да си лежа в къщи, са даже под 1000, но когато съм активна, правила съм и по 20 000 крачки. Страхотно. Когато се разхождам в планината, в паркове, са така, обичам да ги гледам след това и да се радвам, че съм постигнала толкова много. Къде обичате да се разхождате? Моето любимо място за разходки сигурно се е главната в София. Просто София носи... Обичам да си в града. Да, обичам да съм в града. Извън него също, но най-лесната дестинация е по-скоро към центъра на София. За какво мечтае момичета един професионален спортист, когато е получил олимпийското злато? Ами... мечтая за почивка, честно казано. Просто искаме да си отдъхнем, да имаме повече време за себе си. Но в момента мечтаем за световна титла, тъй като ни предстои световно първенство. Мотивирани сме, нямаме търпение вече да дойде, да се представим и там по най-добрия начин, да си вземем световната титла и след това да си починем. Иначе мисля, че всяка една от нас мечтае за семейство в личен план, за лични успехи и щастие. И мисля, че много малко хора осъзнават колко странно е в действителност да постигнеш мечтата си. Защото преди Олимпиадата, всяка една сутрин, всеки един ден, не е имало ден, без който да си мислим за златния олимпийски медал. Даже вече, когато наближи много Олимпиадата, като си отваряхме социалните мрежи, Инстаграм, ни излизаха само снимки на медалите. И си ги пращахме в една друга. И само си ги пращаме една на друга. Виж колко е готин златния медал, как ще ни отива. Как ще го имаме и ние, наши хора. Да, да, да. И в същото време всичко това ти изглежда супер нереално. Поне аз съм си казала, няма как на мен да ми се случи нещо толкова велико като олимпийски медал. И в един момент ти постигаш най-големия връх и остава една така лека приятна, но празна дупка, в която ти си постигнал мечтата. След успеха. Да. И е време за нови мечти, но в същото време е рано още да казваме за какво точно мечтаем след спорта. Между другото, говоряки за социалните мрежи, първо може да сте си мечтали, визуализирайки медалите, след това обаче бяхте превзели социалните мрежи, защото и виждаме във всякакви кадри от всички хора, които споделяха. И всъщност някъде в социалните мрежи попаднах на една много интересна адаптирана визия на Олимпиадата, в която петте кръга бяха заменени с женския символ на Венера. Не знам дали сте попадали. Всъщност идеята беше наистина супер силното женско присъствие на тази Олимпиада, което беше впечатляващо. Нали? Женския дух беше толкова утвърден. А каква е тайната на всичко това? Защо смятате, че имахме такова женско присъствие? Изцяло бих казала. Ние сме щастливи, че жените успяхме да представим България по този начин, но аз по никакъв начин не искам хората в България да си мислят, че имаме слаби мъже спортисти. В мъжките спортове е много по-трудно, конкуренцията е много по-голяма. По никакъв начин не омаложавам нашите успехи. Да. Но имахме и някои случаи, в които имахме много подготвени състезатели, но за малко се разминаха с медали.
И така се случи, че този път наистина жените бяхме. Беше женска олимпиада. Беше женска олимпиада, да. Женска олимпиада, която сякаш продължи една изобщо линия от последните години с правата на жените, говоренето на много теми, които са оставали табу дори в толкова свободни времена, така че дадохте може би още един принос за всичко това да се покаже всъщност колко способни са жените в една изключително конкурентна среда. Сигурна съм, че дори в женския спорт е не по-малко конкурентна. Да, но пък за сметка на това в параолимпийските игри имахме медали при мъжете. Там пък само мъже спечелиха медали. Така че и това е страхотен успех. Също трябва да се казва. Да. Категорично. Дълги години художествената гимнастика беше представена като един от най-строгите спортове по отношение на хранене. Промениха ли се тези тенденции? Любим въпрос. Да. Точно ние двете. Госпожо Раева. Ние двете сме тук. Поздрав за вас. Да, смешно е, защото ние сме най-често за подозрените, които имаме да сваляме по някой друг килограм. Но да, всичко вече са митове за храненето и всичко, което е било с гладуването и само пиенето на вода или без вода, е в миналото. Изглеждате много здрави и жизнени, трябва да кажа. Благодарим. Така че вярвам, че ядем. Е съсловна храна. Абсолютно. Абсолютно, да. И особено художествената гимнастика е станала много атлетичен спорт. Може би не си личи по телевизията или когато ни гледа човек, но след 2 минути и половина на пълни обороти в залата направо не се иска да си изплюем белите дробове. И са много тежки тренировките и без пълноценна храна няма как да ги издържаме. В същото време трябва да изглеждаме добре, защото, както виждате, ние играем по трика. Не можем да бъдем с наднормено тегло. Разбира се. Да, и е много по-трудно да тренираш, когато си с няколко килограма отгоре. Много по-голяма предпоставка има за травми на краката, защото тренираме много интензивно. И в същото време никой вече не ни гледа в чинията, какво си слагаме и какво ядем. Сами следим килограмите си. Естествено, когато някой започва да изглежда понапълнял, треньора ще ти каже, но отговорността си е лична и самоконтрола вече е по-важен. В този ред на мисли в Живей активно имаме една поредица от тренировки, които всеки може да прави от дома. Каним различни утвърдени атлети, посланици на Живей активно, които снимат за нас кратки тренировки, достъпни за повечето хора. И всъщност по този повод се срещнахме с Боряна Кален преди известно време. Това беше първата моя среща с женската страна, защото с мъжете от гимнастиката сме работили преди време. Но аз също живеех с този мит, че сте изключително фражилни и в един момент отивам и виждам едно момиче, което е здраво, жилаво и така нататък и си казвам, Боже, това момиче има дори мускули, тя е съвсем различна от тези порцеланови статуетки, които си представяме. Абсолютно, ти трябва страхотно. Една здрава мускулатура, защото съчетанията и правилника и всичко става толкова трудно, толкова динамично. Нашите съчетания са за 2 минути и половина, ние имаме да направим толкова много неща, че ако нямаш мускулатура, няма как въобще да го издържиш това нещо. Станала е силов спорт, художествената гимнастика, макар и в по-лека категория. Това си е направо за заглавие на медиите. Кажете, издайте нещо за този режим. Всъщност, какъв е вашия хранителен режим? Как се храните в един стандартен ден, в който няма твърде много ограничения, дисциплина? Ами, 3 пъти на ден, закуска, обяд, вечеря. Обичаме салати, месо, риба. Чисти храни като цяло. Ако ядем въглехидратите, се на обяд, за да може на втора тренировка да ги изразходваме. Даже си позволяваме по нещо сладко с кафе за енергия преди втората тренировка, примерно, защото аз, примерно, след обяд ми се доспива. Да. Щях да попитам за сладкото, дали е тема табу, но присъства. Да. Ами когато е преди тренировка, да, е напълно окей да се яде в нормални, умерени количества. Да използваш гориво, енергията, която ти дава за гориво. Говорейки за гориво, кои са най-енергийните храни, които включвате преди състезания? Ами аз мога да кажа за бананите и формите, че са много добри храни, супер храни.
дори флоемата на бананите, което, нали, и аз доскоро не знаех, че така флоема, но това са тези малки, как да ги нарека, тънките линийки по банана. Те също са много полезни да се ядат и дават много енергия, която даже разбрах, че ако изядеш два банана, те ти дават енергия за няколко часа тренировка. Само два банана. Формите на същия принцип. Те се водят по калоричните плодове, но са много полезни и не бива да ни е страх да ги ядем и тях. Добре, много добре. Какво бихте казали на тези хора, които се страхуват, не са сигурни да имат тази мотивация да променят своето ежедневие? Какво бих мотивирало едни такива хора според вас да започнат да се хранят пълноценно и да бъдат доста по-активни? Много е трудно да започнеш. Някакси... Първата крачка. Да, абсолютно. Първите няколко дни ще ти е трудно, ще ти е тежко. Ще си казваш, ще си хапна от това малко, от това малко. Но ако стиснеш зъби, може би една седмица и след това вече всичко става една рутина, която... И ти самия започваш да се чувстваш по-добре, когато си активен и когато ядеш по-здравословно, защото всеки може да направи разликата, ако изяде, примерно, някаква салата с месо, как тая храна. Хем те наяжда, хем те зарежда с енергия. Ако хапнеш, нали, нещо по-така тестяно, нещо по-стабилно, просто ти да си легнеш след това, да си поспиш така. Така че аз съм пък на мнение, че не е необходимо да си казваш, примерно, отутре, никакво сладко повече, нищо това, нито онова. Не е необходимо да е толкова драстично, крайности, рязко често и крайности. Да. По-скоро е важно да слушаме тялото си. Но малките промени са добро начало. Абсолютно. Аз мисля, че и това, което Мадлен каза, е много разумно и би го нарекла едно позитивно отлагане. Когато отлагаш да се върнеш към стария ритъм, отлагаш тези негативни навици и си казваш, окей, да видим пък мога ли да изкарам още няколко дни. Така, докато в един момент идва времето за валидация и виждаме, че нещата се случат в една по-добра посока. Така че, може би, трябва да си даваме всъщност това време за себе си и да опитаме нещо ново. Да. Говорейки за време за себе си, в момента споменахте вече, че сте в усилена подготовка за световното. Как успяхте обаче да презаредите? Имаше ли време за вас самите и какво правихте в този период на почивка, ако е имало истинска почивка? Ами имахме така около месеца почивка, т.е. не сме ходили на тренировки в залата, но бяхме ангажирани с доста неща. Мисля, че повече успяхме да си починем психически, да се видим с близките си, да прекараме време с тях, да си починем. Но физически имаме нужда от това. Пак се бяхме активни. Да. Пак живяхме активно. Почивка. Да. Да. Това е което най-много ни зарежда. Времето с семейството и с близките ни. Успяхме да го направим след Олимпиадата и заедно да се порадваме на успеха. Успяхте ли да попътувате някъде? Аз пътувах до моя роден град, Бургас. Ами, да. Аз честно казано бях на почивка в Гърция, след което малко из България, при така мои близки в различните градове. Имате ли летни спортове, които обичате да практикувате или пък зимни, всъщност нещо сезонно, което правите и ви разтоварва от този ритъм? Ами, да ви кажа, нищо друго до сега, освен художествена гимнастика, не сме правили. И за жалост зимата сме избягвали умишлено, примерно ски или кънки, защото... Аз като малка съм карала, но след това вече спрях. Но сега съм се мотивирала и искам пак да започна. Да. Даже наскоро им го споделих. Да. Искам пак да карам ски. Да. Така че мисля тази зима да го направя. Прекрасно. Да си припомня, ако успея. Да, защото, просто защото се пазихме до сега. Травми от някакви излишни неща. И след цял ден тренировки в залата, просто не ти остава енергия за спорт, който да те разтовари. Отделно от това, да. Имате обаче други разтоварващи занимания. Стефани, знаем, че не само обичаш да четеш, говорихме си за книги преди да започнем, но обичаш и да пишеш. Да. Какво се случва с писането към днешна дата? Какво пишеш? Стихове? Начало на роман? На биография?
Точно в момента подготвям моята първа книга, което е супер вълнуващо дори да го казвам, нали, по този начин. Имаме новина. Да, аз на още няколко места съм споменавала, но пиша за нашите преживявания като отбор и най-вече така, както аз видях нещата. Не толкова какво се е случило и не толкова нали, не толкова систематизирано, нали, тук бяхме, това направихме, това спечелихме. А по-скоро какво чувствам, нали, вътре в себе си, как съм видяла, през каква призма, кой какво е направил, какво съм почувствала. И в момента описвам Олимпиадата. И става доста интересно. Нямаме търпение да я прочетем. Да. Всички. Всеки ден. Стефи, докъде си? Да. Стефи, разкажи нещо, прати ни нещо да прочетем. Да. Ние нищо не сме чели, нищо не знаем. Да. Каза, че ще изненада всичко. Да. Е, има някои неща, които съм им пращала да прочитат, но повечето наистина изненада. И аз никога не съм учила или не съм нещо по-професионално, нали, относно писането, как се прави. Просто ми идва отвътре. И, нали, съм имала периоди, в които просто не ми идва музата, не ми се сяда да пиша, даже с месеци, нали, се е случвало, но така, в момента след почивката и след тези положителни емоции, вече мисля, че съм готова да излея всичко, което ни се случи. Кога се чувстваш най-вдъхновена да пишеш? Когато си сама със себе си или когато си в пика на всички тези случки? Ми не, по-скоро докато съм в пика на всички случки, нали, само попивам и съм изцяло в момента, но когато вечер остана сама със себе си, нали, си припомням какво се случи, какво видях и гледам всичко, докато го помня още прясно да го запиша. Вероятно ще видим нещата по много по-различен начин от това, което е документирано, mm-hmm. защото ще има и повече емоции и лични впечатления, да, които това е са идеята ми. Съкровени. Да, това е идеята ми, защото хората виждат много малка част от нашия път и виждат само бляскавата страна. Когато сме под река, когато съчетанията вече са изработени, когато ходим по състезания и печелим медали. А всичко, което се случва зад кулисите и подготовката е много, много тежка. И на психически, и на физически нива. И просто искам хората да ни видят нас като личности, като обикновени хора и момичета, които много пъти не им се и занимава с гимнастика и много пъти напрежението идва в повече. Искаш да оставиш всичко. Искаш да не носиш цялата тази отговорност. Искаш просто да си обикновен човек. Но знаеш защо го правиш. И след този медал разбрахме, че си заслужаваше всичко. И да. Ако тази година трябва да има заглавие на роман и трябва да го определите двете, какво заглавие бихте сложили? Е, аз сещам за заглавието на Стефи, да, защото го знае. Няма да го издавате, тя ни предупреди, да, че да. Само ще маркираме писането, така че това ще го оставим за изненада за следващия път. Да. Има ли някаква асоциация, която ви идва? Как бихте назовали тази 2021? Просто мечтата. Защото мечтата се сбъдна. Mm-hmm. Въпреки, че, както казахме и по-рано, много пъти изглеждаше непостижимо и нереално. И в момента ни изглежда нереално, но просто нашата мечта стана реалност през 2021 в Токио. Може би и втори шанс, защото да. 2020 беше така, не говоря за COVID или за каквото идея, нашата 2020 тръгна малко колебливо, не бяхме готови. Mm-hmm. Казахме си, че не се чувстваме сигурни в нашите съчетания или идваше състезание и ние просто не виждахме как ще отидем и ще играем тези съчетания на състезание. Но така се случи, така стекоха обстоятелствата, че може би съдбата ни даде втори шанс. И 2021 започнахме отново ударно. Вече бяхме готови, вече се чувствахме, че идва тази Олимпиада, че ще се състои. И... Абе, чувствахме, че всеки път преди всяко състезание питаше: абе, ви може да повярвате, имате ли чувство, че отиваме на Олимпиада? Ей, сега, но... Защото ви каз, нямам чувството. А 2020? Да, 2020 вървяхме по-назад с подготовката и... Просто някакси съдбата ни беше с нас. Това, че се отмени Олимпиадата, беше в наш плюс. Mm-hmm. Въпреки, че по време на
тази отмяна и на пътя, не го осъзнавахме толкова. Бяхме по-добре подготвени сега. Да, това е било годината. По повод усещането преди излизането на състезания, говорили сме си с артисти в ролята им на водещи или съответно на актьори, нали, в дадена постановка, да кажем, когато пък трябва да си наживо на сцената. И знам, че дори хора с десетилетия опит буквално понякога ги облива студена пот или пък си казва, тох, ще мога ли, днес май няма да се получи. Така че може би това е адреналинът, който държи всеки човек преди да направи нещо много голямо и впечатляващо, независимо в каква насока ще бъде, спорт или изкуство, на момента, в който ще наскочи себе си. Така че, вероятно, това са нормални въпроси. Иначе, аз ви пожелавам още много сбъднати мечти. И тук ми се иска да кажа, да има и още много мечти за преследване и за сбъдване, тъй като това води човекът напред, в крайна сметка. Да. Трябва да имаме и нови неща за отмятане в списъка. Благодарим ви за това зареждащо гостуване. Нека не забравяме, че дори да не сме олимпийски атлети, може да повишим качеството на своя живот с малко повече усилия в ежедневието. Удовлетворението е гарантирано.